избираше социално слабо дете и всеки дизайнер подаряваше рокля, а, да зарадваме съответно определеното дете. И така се създаде модната кръвица. И след 7 годишна пауза, сега отново я възобновяваш. Да. Аз пожелавам тя отново да стане ежегодна. Това събитие, както и лице на годината, разбира се, което е част от събитието. Тази година имахте ли благотворителна кауза? Да, разбира се. Ние подкрепяме онкоотделение за деца в град Пловдив. На всяко наше събитие събираме средства, подпомагаме, те си купуват консумативи, които ни се осигуряват от здравна каса. Това е нашата кауза в продължение на 5 години. Аз го обявих още на Мисис Черно море. Да. Така че на всяко събитие ще имаме такива каузи. Това беше последното събитие за тази година. За тази година, да. Стартираме веднага на 6 януари на моят имен ден с едно много интересно фешн шоу, което още е в тайна. Казвам го при вас. Точно така, моят имен ден ще бъде отбелязан по малко по-различен начин. Ще видим всичките приятели и семейството на Бъчваров Груп заедно, ще се веселим, ще видим красива мода, красиви личности, популярни личности в нашия град ще присъстват. Веднага след него заминаваме с Татяна Ламбова на Мисис Планет в Грузия на 17 януари, където тя ще представя България. В момента усърдно подготвя нейния гардероб за участието и там. Смятам, че достойно ще представи нашия град и нашата страна, тъй като тя е Мисис Бургас и получи пълни права да представи България на Мисис Планет. Да. Пожелаваме пак да се върнете с много награди. През месец февруари ще си бъдем тук, защото ще представим най-новият ни конкурс. На 8 февруари ще се проведе в Бургас, лице на Бургас. Това е конкурс за мъже и жени. На този конкурс ще определим... Най-после да се включат и мъже. Да. На този конкурс ще определим и победителите, които ще представят пък нашата страна на световния конкурс в Турция Future Fashion Faces. Това е един много стар и много значим конкурс, на който за първа година аз съм представител за България. Няма почивка за теб, не. но пък човек се чувства като че ли най-добре точно, когато работи. Към края на нашия разговор, аз се надявам, че и Майя ще ни подготви едни пожелания, един поздрав, но кажи ми ти, каква е пък твоята формула на успех, след като Майя сподели? Моята формула на успех не мога да я кажа. Животът ни учи да бъдем успешни. Всеки ден? Всеки ден, всяка минута. Просто трябва да се научим, когато паднеш, да се изправиш, да се изтупаш и да продължиш. Какво ще пожелаеш на хората за празниците? Пожелавам да бъдат здрави, да бъдат своите семейства, нека 2024 им донесе всичко, за което се мечтаят. В реални мечти говорим. Да. Нека годината за нас, за Бургас и България бъде по-успешна, по-добра и всички бъдем малко по-добри, защото всяко добро се получава добро. Възнаграждава се, наистина, да вярваме в това. И сега и към Майя. Майя, как ще посрещнете празниците във вашето прекрасно многолюдно семейство? Ние ще ги посрещаме на Велинград. Планирали сме да комбинираме спа с ски. Ще има почивка, значи малко. Да, сега ви е времето, че после няма да има време за почивка. Да. През лятото. Дойде ли лятото, край? Само работа. Накрая остана и ти, като бизнес дама на годината, да направиш своето пожелание за успех към всички хора, които ни гледат. Пожелавам на всички най-вече да са живи и здрави и всеки да празнува, който както му харесва. Да. Най-вече. Да ни е хубаво. Точно така. За доброто, което пожела Данчо, вие също работите всеки ден с вашия сайт. Да, повече добро. Ако има как зло изобщо да нямаше, най-добре, но не може. Ти сподели, че си добра орисница, каза, че си късметлийка в живота. Много. Дай малко от твоя късмет и на нас, и на всички, които ни гледат, пожелай всъщност Ще кажа какъв е моят девиз. Моят личният девиз е да не съм случайна и за това ме поддържа винаги, нали, така позитивно да мисля. Така. Аз да не съм случайна. Ние да не сме случайни. Винаги да помним това. Ние сме хора с достоинство, с качества. Смисъл, че трябва да това ти дава, себе си. нали, да градиш